Христо Пълнов, започнахме да си говорим преди старта на тази церемония. И вече всъщност първите два въпроса, които исках да ви задам, доцент Пълнов, се оказват безпредметни. Всъщност говорихме си дали е възможно тази клетва да се отложи. Какво ще бъде отражението на неприсъствието на президента там? Очевидно никакво. И щях да ви попитам кой още трябва да присъства, за да влезем вече в юридически разсъждения дали е възможно тази клетва да бъде отложена. Нормално и логично е да присъства най-малкото, което е председателят на Конституционния съд, защото всъщност председателят е този, който ръководи цялата церемония по полагането на клетвата. Ако той липсваше? Ако председателят го нямаше, тогава може би ще възникне казус. Също така, ако отсъстваха и двамата новоизбрани конституционни съдии, тогава може би клетвата нямаше да се състои. Но при никакви други обстоятелства от липсващи фигури. Това е едната хипотеза. Другата хипотеза, която вече е невъзможна, но до преди малко беше възможна, ако Народното събрание отмени своите две решения, с които назначава двамата новоизбрани конституционни съдии. Добре, доцент Пълнов, стои обаче една друга дискусия все още на дневен ред и ще продължи да съществува до произнасянето на Конституционния съд по отношение на процедурата по излъчване на Десислава Атанасова и Борислав Белазелков за конституционни съдии. Проблематиката идва от мандатността. И ми кажете сега какво ще се случи, ако тази процедура бъде обявена за противоконституционна. Връщаме се на изначално новата процедура с нови номинации или ще се преповтори само гласуването като решение за мандатността? Според мен би трябвало, ако Конституционният съд обяви за противоконституционни тези две решения, с които са избрани двамата съдии, процедурата да започне абсолютно от начало, това е моето мнение. А от гледна точка на мандатността, възможно е Конституционният съд да обяви частично тези две решения за противоконституционни, само в тази част, в която е казано, че се избират за мандат от 9 години, което всъщност е доста спорно наистина и си мисля, че то противоречи на тълкуването, което малко преди това даде Конституционният съд, именно по такъв казус. И какво ще се случи тогава при тази втората хипотеза за мандатността? Т.е. частично Конституционният съд, влизаме в тази хипотеза, казва частично в мандатността е противоконституционно това решение. Трябва ли да се извърши тогава ново гласуване с ново решение? Не, тогава просто госпожа Атанасова и господин Белазелков ще доискарат мандата, както се казва, т.е. малко по-малко от 7 години ще бъдат конституционни съдии. Което е нормалното и логично, това връзка с тълкуването, което направи Конституционния съд. Но това да се случи, как да кажа, автоматично, без да се обвързва с нови действия от страна на парламента, иначе казано. Мисля, че няма да е необходимо, ако това решение бъде обявено за противоконституционно само в тази му част. Да. Има ли нещо смутително за вас в всичко това, което се изговори и се извърши като действия и промени в основния ни закон до момента, в това число избора на конституционните съдии? Малко по-мащабен и глобален е въпросът ми, но като конституционалист ми е любопитно, има ли нещо толкова да ви буде очите, че да го споделите сега в ефира ни? И с това да завършим. Ами тук мога да споделя доводите, които държавния глава изложи в своето искане. Определено се бързаше прекалено много. Определено имаше едно така пренебрегване на тази новосъздадена разпоредба, която беше въведена в Конституцията с конституционните промени от края на миналата година. Става въпрос за член 91б. Знаете, който казва, че Народното събрание трябва да спазва принципи на откритост, на прозрачност, на публичност, на обоснованост, за да се гарантира независимостта на тези органи, които той избира. Тук наистина прекалено много се бързаше и си мисля, че тези доводи, които държавния глава изложи в своето искане до Конституционния съд, са изключително сериозни и така много добре юридически подкрепени. Така че тук мога да кажа, че се съгласявам с това, което е изложено в искането на държавния глава на президента.
Благодаря ви, доцент Пълнов, за това, че отделихте от времето си и се включихте в нашия ефир. Уважаеми зрители, продължаваме темата, като включваме сега изявление на Георги